Ева Софиева за първи път се сблъсква с системата за кандидатстване в ясла с 7-месечния й син Кан. Заради малкия брой свободни места е принудена да търси и частни ясли, таксите за които са непосилни. Специално за нашия район Витоша местата са 39, от където следва, че стотици деца ще останат неприети. Другия голям проблем за София е, че дори в частните детски ясли няма места. Лично аз съм се свързала с над 10. В зависимост от това, дали детската градина има яслени групи или не, се определят и свободните места за кандидатстване в нея. А от 1 април държавата е предвидила детските градини и ясли да са безплатни. Има случаи, в които от общият брой 27 деца в групите, 20 преминават в първа група, т.е. подлежат на първа група, тогава свободните места, които обявяваме, са 7. Това е причината да виждат в някои райони и съответно в някои детски градини по-голям брой места, а в тези, които са с яслени групи, резонно е тези места да са по-малко. Родителите могат да кандидатстват във всичките 194 детски градини на територията на София. Само първите три посочени детски заведения носят допълнително точки. Ако децата не успеят да влязат в детска градина обаче, имат право на компенсации. Това важи само за децата над 3 годишна възраст. Това е основен проблем на София, изключително малките места за детски ясли и градини, което усложнява живота на младите хора и ги води до това да не предприемат стъпка за второ детенце. Миналата година близо 9000 деца останаха извън детските градини и ясли в столицата. Кандидатстването тази година ще продължи до 11 май, след което ще има още две класирания през две седмици. Продължава и строителството на 17 нови детски градини, като част от тях се очаква да отворят врати през септември.